Стресът е физиологичен и психичен процес, чрез който засегнатият индивид реагира и се справя с събитие или ситуация, които предявяват изисквания и оказват натиск върху него. Стресът е относителна величина, която зависи от натиска на средата и от това как индивидът оценява ситуацията. През 1925 г. Кенън използва термина стрес, за да опише хомеостатичната тенденция живите организми да се стремят към възстановяване на нарушеното си равновесие, съществувало преди въздействието на външна за организма сила. През 40-те години Ханс Селие въвежда понятието синдром на биологичен стрес, с който обозначава промените в човешкия организъм, предизвикани от различни средови и увреждащи фактори. Протича в 3 стадия – тревога, съпротива, изтощение. Стресовото състояние се проявява по различен начин – на психично ниво като напрежение и тревожност, на физиологично ниво като повишено кръвно налягане, главоболие и безсъние, на поведенческо ниво като повишаване употребата на цигари и алкохол. Според тази теория, стресът е нарушената връзка между индивида и неговата социална среда, несъответствие между изискванията на средата и възможността на човека да ги посрещне. Лазарус посочва 2 нива на оценка. Според Лазарус, първичната оценка е постоянно оценяване от страна на организмите на средовите въздействия и откриване на такива, които нарушават нормалното му състояние и изискват адаптация за възстановяване на това състояние. Вторичната оценка на ситуацията е преценка дали индивидът разполага с необходимите ресурси – физически, психически, социални и материални, за да се справи с стресора. Физическите ресурси включват общото състояние на организма и способността му да изразходва големи количества енергия, да работи усилено в продължителен период от време. Психологическите ресурси обхващат нивото на самооценка и на психичния потенциал за справяне. Високата самооценка помага на индивида в периоди на големи натоварвания да запази вярата и очакването за успех. Социалните ресурси са свързани с подкрепящите фигури и системи, които са източници на информация, разбиране или помощ при решаване на проблеми. Средови стресори. Най-негативни последствия върху индивидите имат следните средови стресори. Изискванията на работното място и характеристиките на работните задачи като седмичен график, отговорности, пътувания, ролеви изисквания и очаквания като ролеви конфликти, ролева неяснота и други. Хроничните стресори са присъщи на средата, например топлината и шума, работната задача по отношение на значимост на взетите решения. Епизодичните стресори са временни и се проявяват спонтанно и непланирано. Организационният климат оказва влияние върху избора на стратегии за справяне с съществуващия стрес. Хората, които изпълняват работните си ангажименти в подкрепяща организационна среда, са по-склонни да се насочат към решаване на проблем или към дискутирането му с колеги. Това води до редуциране на средовия стрес. Личностовите характеристики влияят върху начина, по който индивидите оценят и се справят с различните стресори. Описани са следните личностови характеристики, които влияят на стресорите. Тип А, тип Б – персоналност, интернална, екстернална локализация на контрола, личностова твърдост. Индивидите от тип А са ориентирани към постижения, нетърпеливи, упорити, непрекъснато имат усещането, че са под напрежение. Когато се налага да работят под стрес, те се оказват безпомощни, гневни и обидени. Индивидите от тип Б са по-спокойни, по-малко агресивни и по-упорито се борят за постигане на целите си. Индивидите с вътрешна локализация на контрола се стремят да контролират и да променят обкръжаващата ги среда. Те са по-удовлетворени от работната си среда, не допускат професионално прегаряне и имат желание да участват в процесите на вземане на решения. Индивидите с външна локализация на контрола не се стремят да контролират случващото се в работната среда. Чувството им за липса на контрол може да породи ниска самооценка и усещане за безпомощност. Личностовата твърдост е свързана с контрол, приемане на предизвикателства и на ангажименти. Когнитивната оценка се приема като процес, чрез който индивидите придават значение на сблъсъка със средата,
сравнявайки изискванията на средата с техните възможности и стремежа да отговорят на тези изисквания. Има 4 въпроса, които могат да повлияят на процеса на оценка на дадена ситуация. Как индивидът се чувства в резултат от срещата с стресора? Как другите го възприемат? Получава ли подкрепа от останалите? Какво е нивото на личен контрол върху ситуацията? Да разберем какви са типовете стрес. Ежедневният стрес се причинява от негативни преживявания в ежедневието, свързани с напрежение, разочарование, раздразнение, яд, професионална неудовлетвореност и други. Той може да бъде положителен и отрицателен. Наличието му не е предпоставка за усложнения. Може и да се натрупва. Кумулативен стрес. Това е натрупан стрес, който продължава твърде дълго и е твърде интензивен. Кумулативният стрес представлява стресова реакция във фаза на изтощение. Ако не се полагат грижи за справяне с хронично действащите стресори, това може да доведе до бърнаут. Травматичният стрес е резултат от внезапно и силно въздействащо събитие, което уврежда или застрашава индивида или негов близък. При него индивидуалните умения за справяне с ситуацията не са достатъчни. Нормални реакции на травмиращо събитие са физическа напрегнатост, нервна възбуда, мускулни спазми, болки в стомаха. Психичното и емоционално отреагиране се изразява в тревожност, обърканост, проблеми с паметта, с съня, затруднения в общуването. Ако на травматичните реакции не се обърне внимание, е възможно да се развие посттравматично стресово разстройство. Това е най-тежката форма на проявление на стресово разстройство. Първият – повтарящо се натрапчиво припомняне на травмиращото събитие. Понякога спомените са толкова живи, че се появява усещането за участие на сетивата. Долавят се вкус, мирис, усещане за допир. Човекът за момент се преживява в миналото, на мястото и в момента на травматичното събитие, поради което е непълно неадекватен спрямо реалността. Вторият е повишена емоционална възбудимост, която не е била характерна преди травмата. Характеризира се с разстройства на съня, гневни изблици, затруднена концентрация, изострена бдителност. Третата група симптоми е свързана с поведение на постоянно избягване на хора, места и предмети, припомнящи травмата. Справянето с стреса е свързано с полагането на познавателни и поведенчески усилия за преодоляване, намаляване или понасене на изискванията, породени от срещата с стресогенните събития. Изборът на стратегия за справяне е обусловен в значителна степен от наличните ресурси на индивида, от неговите личностови характеристики и от това как той преценява средата и нейното въздействие върху него. Могат да бъдат описани следните основни стратегии за справяне. Поведение за справяне, ориентирано към задачата, емоционално разтоварване, използване на домашните ресурси. Най-ефективната стратегия за справяне с стрес е поставянето на диагноза на ситуацията. Много хора изпитват значително физическо и емоционално напрежение, опитват се да променят събития или да управляват онези от тях, които са извън възможностите им да контролират. Ядосвате ли се, когато другите шофьори заемат пътното платно и едва се влачат? Помага ли в такава ситуация чувството на раздразнение? Това, че вие не можете да контролирате стресорите, не означава, че сте длъжни да позволите те да контролират вас. Това са стресори в междуличностните отношения, когато източника на стрес е поведението на други хора. Някои хора са подложени на стрес поради това, че поемат много ангажименти, понеже не могат да казват не. Полезни техники в ситуации, когато ви безпокои или дразни чуждо поведение, което вие не сте в състояние да промените, са дълбоко дишане, тренинг на прогресивна мускулна релаксация, визуализация. Основната идея на емоционално фокусираното преодоляване на стреса се заключава в това, че може да не е по силите ви да контролирате стресора, но можете да се научите да контролирате своите реакции.